Гушка и Люби, нали? Това е Люби. Я да видим сега, какво се случва. Я, Йо-йо, дай на Люби. Да. А, така. Тя иска да те цунка. Тя иска да те цунка. Умирам. Не ще умра. Това е незабравимо просто. Браво! Браво на вас! Браво на вас! Ти си любов, мамо. Ти си разкошна. О! Дай на Жожи. Дай на Жожи топката. Дай на Жожи топката. Заповядай. Айде, дай на Люби. Дай шут го. Гуш. Тя иска да го целува. Тя иска да го целува. О, Боже, ще умра. Колко е сладка. Колко е добра. Колко е миличка. Чак диша тежко. Йо-йо, къде отиде, мамо? Защо се скрити там? Нека да се крие от дамите. Защо не пускаш момиченце? Вижте тя, гледай какво става. Гледай какво нападение се случва. Да, любов, да. Виж колко си голяма. Още ли не сме проходили или е мърза в момента? Такова, трябва да се държи за някакво. Да. Аз си мисля, че в най-скоро време... Става ли му каза? Не ще умра. Дай ръчичка. Подай ръчичка, защото тя не може да стане сама. Браво на тебе, Радост. Браво. О, Боже, и тя се радва. Чакай.